Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем доста яки мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. А сега, приятно гледане! Сумо с тирчета! От кой отбор сте? Аз съм зелен. Аз съм син. Чакай, кой е Светосин? Аз съм Стен. Ивчо, окей, супер. Айде, мачкаме. Какво мачкаме? Те ме направиха на пихтия още в началото. Кой умря? Аз. Ивчо, браво, и застави ни. Римито аут. Турбо, така ли? Кой? А, Василе! Стой, че аз блъснах наш! Човек, блъснах Митко! Червените умряха всички. Как го блъснах на турбо! Човек, то не останаха хора! Мали нутри! Чарли! Мац! Не, Чарли! Лека. Не, няма лека, лека, няма лека. Не. Чакай. Гад. Ох, така. Едно, две, три сме се наредили. Марко. Удри! Само вие двама. Аз и Чарли. Да. Не! И ти той умря! Равенство? Не. Чарли беше следен. Аз ще си почакам в началото сега. А така, не умири веднага. Анди, ох! Вече вънка може да. Нещо ми се струва, че са ги направили твърде леки тези бушчета, тирчета или какво са там. Анди! Лека бъл! Удри! Ух, аз главно ще се пазя тук. Така ми се струва. Анди, как ме шибна отзад. Това е притеснително. И какво се правиш, че не ти харесва сега? Удри тука. Чакай, майко! Не, помощ, помощ! Нутри ми помогна! Нутри ми помогна! Така. Този път се задържахме по-дълго. И определено стана по-мазало. Не, кой беше то наш? Айде, Хромо! Браво! Вайпера! Удри! Човек, видя ли какво го направих? Така, я да видим сега кой ще бъде следващият изкаран. Това беше някой от нашите, дето ме изкараме. Ей така, битала, падай! Не, битала yes! Се задържи. Да? Замина. Аз се задържи. Вързи я! Не! Айде! Мачкайте! Не, Митко, не! Бой по тубо, бой! Не! Падни! Аз умрях, ама и ти умрях! Това ми хареса, как дойде да те чукне само! Ей, така да те пипне! Такси! Ух! Думите праща поздрави все. Човек, брат ме мазало! Ей. Мерси! Мале. Падай нутри! Опа! Защо от моят отбор са само двама? Аз и кой сме? Ивчо, кажи ми, че си ти. Такси. Ама не, такси. Много яко ме мандръсат! Вече е само таксито. Не, споко. Изкарайте таксито, моля ви се. Век, червените ще спечелят. Няма! Не! То няма значение кой. Ако спечелят сините... Ние май не сме печелили всъщност. Не сме. Помощ! Помощ! Таки! Да страдай с парзаля, вика помощ. Никой не може да ти помогне. Айде! Замина и той! Отиде, да. Червените спечелиха, пуда ми се не види! О, найс! Газ до дупка! Кота? А, Хот Ринг сам. Сабре! Аз тук на кой имаше да му го връщам? На кой беше? Не, на мен! На монстър. Не, на теб. Аз се направя като лимонче. Добре, от три мача все един ще спеча, сигурен съм. Не се надявам.
Абе, защо тръгнахте наобратно? Кой тръгна наобратно? Аз. Боже. Турбо, самоубиец мръсен. Майко Иване Хибител, какво направиха? Така... Мале тая гадна. Да ги блъскам ли? Да не ги ли блъскам? Майко! Кой беше? Ти ще замира. Майко тебе, какво ще правя? Абе и се вас... Мали! Малио, не умрях добре. И аз не умрях, ама ти ще умреш май. Да, не. Той ще умре, аз като се приберам в България, тогава ще умре. Wild Brick! Брат, обърни се, бе! А, така. Павел, че умря, изпадна от картата. Не! Айде и турбото. Лека, турбо! Лек. Така, Иван ме мина. Аз ще дебна се васт. Защото той играе по-бло. Аз искам да ти кажа, че абсолютно всички играеш по-бло. Аз не. Никога. Усетих току-що. Такито ме плъсна. Добре, да е. 10 човека. Сим, what? Тис, what? Ух! Стримваш или записваш Sims? Снимам. Опа, един падна. И още един. Идеално. Ами, педала додолу и се въртим в кръгче, докато не ни стане лошо, разбира се. I just killed Turbo with spectating, so... Така... Кога ли ще ги настигна тези пред мен? Ето сега. Така, това е скъла. Ще карам зад него за буст. Всъщност един друг ме настига. Я да го оставим да мине. Епик Вайпера. И още един човек има. Аре, пич, минавай. Така, мале, как Чарли. Аха, искаш ти, искаш. Так и то падна. Оставахме 7 човека. Аре бе, няма ли да настигне някой? Това е скучно само да се въртим. Ще гледам смъртта на Чарли от гледната точка. Опа, Себаст умря. Сега вече обаче май скоростта ще ни свърши. А, не, все още не ни. Окей. Чарли, идвам! О, някой свърта. Скъла. Ей го и тоя! What? What? Умря. Не! Ето го е. Лека! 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 Каре, кола, кола, кола! Але! Ие се старахме двама! Ие се старахме двама! Не, не сте... Мегът е срещу тебе, обаче. Ах, Мегичке! Как му е колата на него? Еми... Не знам, а ти си прави... Внимай само да не излетиш. Няма, няма. Това ти е правилният път. Ох. Ах ти гадна мега! Ей, сега вече тука, някой от двамата ще загине. Ах, дали ще съм аз? О, той се удари. Той, аз ударих. Умря! Аре бе! Казах ми, че ще спечеля поне едно. Още първото. Така, аз и Крисака. Окей, българи сме. Трябва да ги бием. Българите ли бе? Виждам чифче от червените. Бръм бръм. Така, ух. О майко. Има ли джагърнаут? Има. Има, има. И то човек... някой друг е скъл, скъл кръшър е джагърнаут. На тая карта освен епилепсия друго не мога да хвана. Кой е правил за бога? С кое се скачаше? С цели се скачаше? Да, да, да. Да. Опа. Удри! Не! Сирене! Ще видиш ти сирене! Ляха балак! Ай, сега ще си отмъстя. На Чичо Ивчо. Леле! Скокче!
Ивчо! Чарли! Басе! Мале! Не, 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 не! Ще те шибам! Падни! Кой джигърнаут? Кой джигърнаут? Добре! Тук май съм... Опа, извинявай. На добро място. Опа, извинявай. Дупка! Още една дупка! Много дупки! Не, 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 не! Това не ми харесва. Хора, готвим се за скок на там. Така. Оп, скок! Не, не, не! Всичко изчезва, човек! Защо? Добре, ето натам ще се опитам да скоча. Мога ли да го спечеля? Спечелих! За първи път печеля, не мога да повярвам! Уау! Майк, бързо ли? Скачай! Не, още едно се чупи! И тук! Ке видим как се търбушите. Така. Ай, този в какво се запи? Скок? Не, Иво, не, не. Ляха, баба! Ойде! Майко! Боже! А, джагърнаута ма идва към мен обаче. Здравей, приятелю! Падни! Падни! Ох! Леле, някой ме удари! Не, бе, как просто, бе! Падна! Удари ме отзад и падна! Браво, Тилбо, браво! Така е, като искаш да шиваш хората отзад. Опа! Не! Червена гнида мръсна! Кой беше това? Но това му се вика Карло. Севаст! О! Сега ще ви боли. Севастче, ти ме блъсна и сега ще ти го върна. Ева тук, бе. Не, не! Ух! Това заболя. Кривак мръсен. Ходи си, скъпи. Ох, джагърнаута, джагърнаута, джагърнаута. Махам се тука, махам се тука. Точно за джагърнаута, да. Леле, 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 това изчезва. Вайпаре. Вайпаре. Падай, бе. Мале, как ми лагва. Оп, прескочих ги. Иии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 ii Чакай. Бали. Идвам при млад човек. Оп. Не, не успях да скоча. Моля те, кажи, че го спечелихме. Не. Не, удариха се във въздуха. Турбо, как ти го спечели, бе? Умея да скача. Не, не умееш, просто ти върза. Е, сега ще се покатеря върху гроба, искаш ли? Ух. Чакай, че идва той, бе. Могъл да се катери. Къде, бе? Къде отиде, бе? Мако, как се ударил с това. Чарли, не зад мен. Моля ти се. Чарли, искам да ти видя как ще умреш. Зад мен хора не желая. Скачам. Чакай. Къде е Чарли? Рип Чарли. Така. Майко, как ей, почти всички останахме с човек от отбор. Единствено розовите са двама. Ух. Ей, тия тука са розовите. Леле, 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 леле. Много хора изчезнаха. А, много хора. О, не! Добре, първото го загубихме, но беше забавно. Второто го спечелих. И то ме очаквано. А за третото, за първи път, изобщо спечелих един рунд, за което съм изключително доволен. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!